Здравейте на всички! Някога чудили ли сте се защо 8 март е Международен ден на жената? Как е започнала тази традиция и как се празнува по света? Останете с нас, защото днес ще разкрием някои малко известни факти за 8 март и защо този ден е много повече от просто подаряване на цветя. Не забравяйте да се абонирате за канала за още интересни истории. И така, как се е появил 8 март? Корените на Международния ден на жената се връщат към началото на 20 век. През 1908 година над 15 000 жени маршируват през Ню Йорк, искайки по-добри условия на труд, равенство и право на глас. През 1910 година на Международната конференция на жените в Копенхаген Клара Цеткин предлага 8 март да бъде признат за ден за защита на правата на жените. Превъртаме бързо напред към 1917 година в Русия, където жените организират стачки срещу войната и социалната несправедливост. Тази дата се превръща в символ на борбата за равенство и по-късно е приета като официален празник в социалистическите страни, включително България. Като стана дума за България, как се празнува 8 март там. В България е известен още като Ден на майката. От малки децата изработват картички и малки подаръци за своите майки и учителки. Възрастните мъже подаряват цветя и подаръци на жените в живота си, съпруги, майки, сестри и колежки. Много семейства празнуват със специална вечеря, а ресторантите често имат програми специално за дамите. А как се празнува 8 март по света? Различно е навсякъде. В Италия жените получават жълти мимози, символ на сила и красота. В Русия 8 март е официален празник и жените са обсипвани с букети, подаръци и специални поздравления. В Китай някои компании дават на жените половин ден почивка. В САЩ и Великобритания фокусът е повече върху равенството и правата на жените, отколкото върху подаръците. Ето някои интересни факти за 8 март. Първоначално датата е била гъвкава. Международният ден на жената се е празнувал на различни дни до 1921 година, когато е определен 8 март. Той е официален празник в над 25 страни, включително Русия, Украйна, Китай и Куба. Най-популярните подаръци за 8 март – цветя, бомбони, бижута и парфюми. 8 март е повече от празник. Той е символ на силата, равенството и уважението към жените. Ако това видео ви е било интересно, харесайте го и се абонирайте за Healthy Hive Gaming. Огромно благодаря на всички наши последователи. Вашата подкрепа е най-големият подарък. Честит Международен ден на жената, на всички невероятни жени!